Номер 29. Народно читалище Просвета 1905, село Ветрино, община Ветрино. Група за автентичен фолклор Корени с ръководител Марина Христова. Един часа стана да варим, да спят. Ходех да ги гледам, дето играе. Недена боля думаше, Калино не до боляна, не тъчи боля, не бързай, да не ни бели дарове, да не ни бели дарове, с попринени генари, бати да Поповси, ако чуне да те с думи, вземала брадва в ръка, три пъти не да замахна, три коля дърва насякла. И огньове наклала, първия огън хвърляше, нейните жити пресилки, хвърляше люто, кълнеше. Уреде и ви пущени, кога не сте са носили, кога не сте са носили, по гроздьовите дорови. Мория огън хвърляше, нейните тънки дарове, хвърляше люто, кълнеше, горете и ви пущини. Горете и ви пущини, кога не сте са дарили, кога не сте са дарили, по гроздьовите родови. Третия огън гореше, сама за огън хвърлила, сама за огън хвърлила, хвърлила и изгоряла. Сига на столче седеше, любовно писмо четеше, хем чете сега, хем плаче, сики на мама домаше. Сикеле казам, сикеле, що четеш себе и плачеш, мамо му стара, мамо му, знаеш ли, мамо, помниш ли? Знаеш ли, мамо, помниш ли, когато беше романско, романци тук имаше, всичките моми любеха. Всичките мамо любеха, по едно мамо романче. И
си мамо залюби едно ми младо момче. И то ми писмо писало, си келе моме хубава, да си ке га смета, за мене не заналявај. Номер 30, Народно читалиште Просвета 1905, село Ветрино, општина Ветрино. Детска фолклорна група Цветница с раководител Росица Христова.
Номер 31. Народно читалиште Просвета 1905, село Ветрино, община Ветрино. Хор за обработен фолклор Росна китка с ръководител Росица Христова.
Thank you.